повикаш. Колко пари го взема? 11 лева килото. Тото имитираш продукт, ма! Аз тоди да знам. Мале, 11 лева сирене. Това имитираш продукт, мо дето си го купила. Каква марка той сирене? Мокрен. Мокрен. Напраща на мокра сега. Виж какво купила имитираш продукт. Тук трябваше да купиш на Кортин, мо. На Кортин по-лихо. Ми на Кортина ми. За какво купи този мокрен? Кът не знам, кът не разбирам тъй. Сега разстройство ще ма хване от той сирене, знаеш ли? Няма да те хване, много хубаво ще дойде. О, малек, айскрим, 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 айскрим. Айскрим, айскрим, айскрим. Айскрим, айскрим, айскрим. Малик! Стига, Малик, стига! Стига ти казах, що намачкам като картофено пюре, бе! Къде отидаха той? Дубай са дори да се прави на интересен в българския лайф.